а онези, които са навън, да се върнат. Защото един от въпросите на въпросите е демографската катастрофа на България. Скъпи другари и другари, дами и господа и гости, ако всички не разберем, ама всички, независимо от политическите си различия, независимо от статуса си в обществото, че България изчезва и ако не вземем мерки за това, наистина ще бъде демографска катастрофа. 6 българи умират на час. Ето, докато сме тук с вас, 6 души умират, но не се раждат 6 деца. И когато казахме, че нашата дългосрочна цел е да бъдем 8 милиона българи и нито един от тях под прага на бедност, нашите опоненти се отнесоха иронично, защото имат мандатно мислене. Гледат си в хоризонт от 4 години и казват за 4 години как така ще станем 8 милиона. По тази тема не трябва политическо мислене, трябва държавническо мислене. По този въпрос трябва да гледаш 20 години напред, за да си спасиш народа. Каква файда, че ще има магистрали, че ще има университети, че ще има предприятия, като няма да има българи? Те се смяха на нашите 8 милиона българи. Но вчера, когато Ердоган каза, раждайте по 5 деца, за да превземем Европа, никой не се смя. Ето защо младите, грижата ни за тях. Ще въведем семейното подоходно облагане. Ще плащате по-малко данък, когато работите и имате деца, мили млади семейства. Знаем, че това не е много и не е всичко, но е стъпка в помощ на младите. Когато искате да си купите жилище с кредит, ще ви помогнем с лихвите по този кредит, с облегчаване или премахване. И тук ни атакуват, ама как така ще стане, банките са частни? И никой не казва, че Българската социалистическа партия това вече го направи през 2008 и 2009 година. И дано да има някое младо семейство, което е възползва от тази мярка и което е доволно, че сме му помогнали да си изплаща по-бързо жилище и по-лесно жилище. Доходите